Айде, момчета. Може да върнеш кола обратно да ти кажа. Ти ръби. Ама малко по-далеч един от друг, че... Чакай. Добре. Готови? Старт! Един. Два. Три. Четири. Давай. Още два пъти се врати и те пускам. Един. Два, газ, тръгвай. Браво, как рипа. Дръж твоето платно, брат. Аплодисменти! Шимон, тепате, бе! Вие там, умната! Бобка, ще останеш, нали? Аплодисменти! Браво! Виж му бира 4. Какво правиш ти? Май, изложи ма. Нищо. До вечера ще пиеш бой, печеля.